Здравейте, пичове, аз съм Антуан Попов и това е първият ни клип, който ще бъде на Happy Wheels. А също тук до мен е Краско Крумо. И ще започнем с Bottle Run, защото това ми е една от любимите игри. Само трябва да заради. Играта е от интернет, не е свалена. Можете да я играете, ще има линк към нея в описанието. И Краско или нещо. Аз бях. Така ми пишат. И така. Защо да зарежда? Забива. Да, трябва малко повече време. Сега си малко се връщаме, защото тук стане добре, да. Здравейте отново. И сега... Оправихме проблема. Оправите. И сега Bottle Run. Сега ще видите. Ето го! Така, играете винаги с това, с този с колелото. И трябва, въпросът е да ходите по бутилки и точно за малко да се хвана. Сега ще пробва Краско Крумо. Той е нов в играта, но бързо се научава. Да, имам и любима игра, която ще я покажа. Тя е доста трудна, но все пак му е любима и ще Да. я покажем. Тук сега аз ще опитам. А пък той сега като го мина, той ще влезе в любимата си игра и ще ви я покаже. Оп, ето. Се завъртя, бе, браво. И взимате монетите, нали, да пише да пишеме Връщаме. да, реплей На нашите... ако съберем всички жетони. И сега ще ви Ето покажем. моята любима игра, която сега ще ви покажа. Ето това е любимата Getting игра the на box се Краско. казва, ще играем с този. Ето ето сега. Той доста му харесва тази игра, но е много трудна. Да, ето То така. в принцип има и Escape the Box, която трябва да излезеш от кутията, пък това тук трябва да влезеш вътре. Виждате, че е много трудно, защото хората в Happy Wheels не се управляват толкова лесно. И му е много трудно, защото това е много още. Ето сега почвам. И ще даде на мен и аз да опитам. Сега трябва просто да се хване. Ай! Ей, това беше фейл. Знам си го. Ладен фейл. О, хванали се, Ето. бе! Yes, ето, браво. направи го. Ма защо не пише Виктори? Така, готово. И сега отново ще опитам аз. Добре, сега ще пробваме това, което преди малко, преди да снимем клипа, се опитахме, но не се Това получи. трябва да се хване. Трябва да се хване, но аз един път го хванах и Ето сега вижте. very good, press the panel. Сега ни пише да натиснем копчето нагоре, за да тръгнем, но се прецаквам явно. Бъгнало се нещо. Да. Ето цъкам нагоре копчето, но нищо не става. А надолу и нагоре не. Ето надолу Да. е, за да се движиш назаде. Ето му никой не иска. Не, е бък. Просто е бъгнато. Така, сега искам да покажа една игра. Така. Това е тази игра, която ти току-що пусна. Я правят нарочно, за да се дава звездички на този левел. Пишат, рейтнете игра този левел на 5 и ще ви излезе хубаво момиче. Но това вие да давате 5 звездички, рестартирате и нищо не става и така ви Прецаква ви. Прецакват ви, да. За да става по-известен клипа. И ето И вижте. сега това, не знам какво тук трябва да е. Когато искам да мятам ножове. Тук трябва да намятаме топките, така че да не могат да ни ударат. Да, сетих се. Имаме 3 секунди. 2. Ето. Застреляха те. Едното не О, стреля. подял ли се? О,
Да, Ти значи това. това е доста трудно ниво. Така трябва бързо да се действа и то не е много лесно от такова положение. Едното го таковахме. За да не пречим. Да, сега трябва и другото. И уредито. Една. Не, само това ни попречи. Не, значи е доста трудно. Сега ще играем малко Още. Control. Да, още една моя игра любима. Да, това е доста трудно. Но не е много трудно, но... ще играем First Throw, Sword Throw с този. И Криско ще пробва. Да, както казахме нос. Ще стреляме с тероколеда. Право. Сега ще попробва. Ето, Аз бих много се- е гадно, когато се самоубиеш, но аз съм Добре. по-добър, да. Ето и сега ще да убие тая дебела майка. Айде. 10 точно. 10 И ето, Е, тая бивол. що не пада? Падна, бе. Ето. Умира. И печеля, защото ударих казанка, така съм я нарекал аз. Не, че съм я нарекал така, просто гледах клипчета на RosGamesBG и той така я нарече и аз от него се научих. О, това мисля, че сетих какво трябваше да е. Да, не мога да... Трябва да... О, Сетих се с кой сигурно ще може. Това Да. е новия герой. Не, то без хеликоптера не дава. Значи трябва да е този. И трябва сега да се пуснем най-вероятно там, където искаме. А не то да ни пусне там, където трябва. Сега още един път ще пробвам. и така. Това е много гадно. Avast virus database has been updated. Извинете, Тук това. някаква проблеми. система, тази антивирусната и тя ми говори постоянно. Да, ама. И сега ще играем една последна игра. Последна игра и трябва да приключим чувство. Дано да ви е харесал. Ако искате още такива игри, може да се абонирате за канала ми и да харесате какво. И О, ние това ще е правим готино. още клипчета и така. Това е доста готино. И ще правим още клипове. Много обичам игри, в които трябва да се мърдаш, но стават готини неща, като Hard Donation. И тук що се натъкнахме на такава игра. И това ще бъде за клипа, дано ви е харесал. Това Чао! беше от мен и от Краско. Абонирайте се. Абонирайте се. И за Краско. Довиждане.